Ало. Унцеп хоми. А, на локацията съм. Ти си там, окей, добре, значи не те застрелят снайперите. Какво? Викам, ти си там, потвърждаваш да не те застрелят някакви снайпери. Да, аз съм. Добре, трябва да бъгнеш, да бъркнеш в един кафяв контейнер. Кафяв контейнер, аха, виждам го, да. Отваряш вътре, чакам стоката, чакам потвърждение и затварям. Една секунда. Рова в кофата, нали така? Отваряш капака и пъркаш. Момент, че рова в кофата. Да, потвърждавам. Всичко е в мене. Добре, искаш ли видиш дата, когато ти се обадя пак? И когато звъна тогава? Обаждай ми се, когато прецениш мене. Тези неща не са ми спешни, но са добре дошли. Окей, добре. Чест и удоволствие, до скоро. Ало, Коко? Кажи, батенце, кажи. Подготвил съм ти една презентация. Презентация? Да. За това, дето говорихме вчера. Правим. Искаш ли да мина да ти я покажа? Е, няма ядове. Добре, пале идвам. На общината? Да, идвам с 5 минути максимум. Айде, чакам. Може ти да ми изчакаш, айде. Айде. А, опърпа на телефона. Hello, homie. Добър ден, с кого разговаря? Сега не сме се чували, нали? Ми не знам, звънището, но имам телефон, трудно ми е да ти кажа дали сме се чували. Значи, щом не можеш да ме познаеш, значи не сме се чували. Важа се... Не знам. Викат ми шефа, прослушна на думи. Не чух, как ти викат? Някакъв си там шеф. Аха, разбрах, така. Няма значение как ми викат, важното е с какво се занимавам. С какво се занимаваш? Да, да кажем, че се здобивам с номерата на хора, които номера ми бъдат дадени от други хора. Така. Които хора са преценили, че за да взема твой номер, или си печен, или имаш пари. Средно положение няма. Или и двете. Така, интересно, добре. Това значи, че аз мога да ти дам офертичка. Слушам те. Ти взема парите. А в замяна на твоите пари ти получаваш нещо, с което да се защитаваш. Нещо, с което се защитавам. Говорим за просто нещо. Разбирам, т.е. неща, които ми позволяват да се защитавам автоматично, да глада тривки. Точно така. Много добре, много добре. Платим последния начин. Всички обаждания остават анонимно по телефона, като аз звъня. Това се случва винаги по един и същи начин, докато не стане някой редовен клиент. След като стане редовен клиент, евентуално може да разбере кой съм аз и с какво точно се занимавам. Окей. Отделно, поръчките стават анонимно по телефона. Даваме ви какво има на склад, с какви са цени, като сделките стават последния начин. Дава се локация, на тази локация пристига кола. В колата се оставят пари, колата си тръгва. След време се праща на вас локация с мястото на играчките. Окей, добре, звучи както трябва. Да, моят въпрос е, дали на момента искате да ви кажа кое има на склад, или да ми кажете дали след някакво известно време бихте закупили, или... Само една секунда. Не, по телефона говоря, извинявам се. Чакай, че някакъв човек дойде. Чуваш ли ме, говоря по телефона? Да, чувам те. Просто питам дали удобно... Не мога в момента. Добре. Слушам какво има на склад. Слушам какво има на склад, окей, добре, да. Дай ми се. Ало? Така, в момента в склада разполагаме с две лозита, един МАК 10, един Дракон, един Калашник и два хиви пистолета. Калашник? Така, Калашник. Да, колко? Цените вържат от 33 000 до Калашника в момента 180 000, като това е най-скъпото, което имаме. 180 000? Защото нещата са на склад, това значи, че хората ги купуват, следователно те се въртят, склада се изпразва, склада се пълни. Разбирам, да. Така, МАК 10-ките? Или то беше една МАК 10-ка и две узите? На МАК 10-ка две узите в момента, точно. На МАК 10-ката е 60 000, а на УЗИ-то е 62 000. УЗИ-то е 62? Да. Така. Да. Моля ли да направим калашника за 150? Идвам, айде. Максимум, на който мога свърля 172. А той сега колко е? Колко ми казвам? 180. 180, 182. МАК 10-то... Добре, искам калашника. Сега на момента веднага. Ами... Малко по-късно, може ли? Дайте ми час.
12 без 15. Окей, добре. 12 без 15. Дай се да замеря! Дай се да замеря! Добре, чуваме се. Къде се развигнат? Айде, хубаво. Естествено. Кажи, батенце, кой е? Purple. А, влизи. Майко Тунджа, твоя стил и класа никога не могат да бъдат достигнати. Срещу тебе да тръгнем. Нали, батенце, да няма как. Това е най-новата серия гъци само за мене, батенце. Колко серията? Колко серията? Колко гъци? Много. Айде сега пак някой чук. Чакай да видим кой е. Мале, тези джапанки са топа. За да ти така, покажа... извинявам се, не ми се говориш толкова много с мъди. Кажи сега за какво става въпрос. Значи, за да ти го покажа, трябва да се чуем по мейла. Аха. Аха, за да го видиш. Добре. Добре, установявам връзка. Е, тук на лаптопа ми пусни. Да, да, аз от телефона ще го таковам. Значи, искам да ти покажа проектоплана за палка. Нали, катаджиите имат палка. Палка е пътно-автомобилна лоско-коска агенция, нали така? Значи... А, името ми харесва. Нали? Името вече ми харесва. И какво за палка? Така. Значи, при регистрация се записват марката, модела на автомобила, собственика, кой служител е регистрирал, на коя дата, колко пари е дал, каква е табелата, какъв е стария номер, каква е категорията на автомобила от всички автомобили и какъв е вида номер. Дали цената е на някаква промоция и дали номера се запазва, така че същия човек не може да го използва. Ако колата е имала стар собственик, също той се записва и се качва скриншот на талона на автомобила. Така че пълна база данни. Тази база данни би трябвало да бъде интегрирана в полицейското, как се казваше нещо? Три буква. MD, какво беше там? Нещо такова, да. Да, да, в това. MD Police. Точно така. MDP. Да речем. Да. Ето тук са цените на автомобилите. Като има грубо няколко различни вида номера. Има бронзови номера, които са три различни цифри. Има сребърни номера, които са две различни цифри. Златни номера, които са четири еднакви. И разбира се, платинени номера, които са с 6 символа и букви. Има възможност да се вземат с по-малко от 6 символа и букви за много повече пари. И дори може да се изпусне първата буква, която е Т, като тунджата, за още повече пари. Нали така? Да. Така, като тук имаме база, ценообразуването, ако се промени тук, ни променя ценообразуването на абсолютно всички автомобили, номера. Виждаш ли как цялата таблица скача? То си е направено много компютърно това нещо. Точно така. Аз тия не ги разбирам много. Има подробно описан вътрешен процес, как се регистрира автомобил, т.е. цялата бюрокрация. Примерно, любезно се приветства клиента, питаме дали е тук за регистрация или за нещо друго. Ако е тук за нещо друго, препращаме въпроса към Лин, да речем. Ако е тук за регистрация, го молим да извади всичко от жабката и багажника. Предупреждаваме, че ключалките, жабката и багажника се сменят при регистрация. Молим за свидетелство за управление на МПС с минимум една контролна точка. Айде за сума! Винаги се опитваме да обсебнем клиента и да му продадем по-скъп номер. Уведомяваме го за цената. Ако автомобил вече е регистриран, питаме за причината за пререгистрация. В случай, че автомобил е сменил собственика, изискваме да видим договора за продажба. Записваме в листа регистрирани автомобили всички данни на МПС-то. Влизаме на шофьорското място и сменяме регистрационната табела. Попълваме данните. Показваме му новия номер, за да го потвърди и когато го потвърди, му се издава фактура, на която пише регистрация, МПС номер, примерно К1234, като КОКО в този случай. Ага. И след като клиентът плати фактурата, му се издава свидетелството за регистрация или пререгистрация. Даваме му копие, молим го да потвърди данните, след което ако клиентът откаже да плати фактурата, предлагаме да върнем стария номер. Ако клиентът избяга, преди да му се издаде служебен документ, уведомяваме полицията или Лин, за да му набие токатите и му пожелаваме хубав ден, като тук имаме различните фактури и съответно различните документи. Ето това тук е фирмената структура, нашата мисия, визия и ценности, т.е. искаме да подобрим, нашата мисия е да подобрим пътната безопасност, да улесним работата на полицията и да създадем конвенция за табелите. Визията ни е да създадем база данни на регистрираните автомобили. По този начин хората ще знаят номерата на колите си и освен това тази бюрокрация ще бъде приятен ангажимент за тях.
ценностите на нашата компания са, че номера не се продават незаконно, че няма нецензурни регистрационни табели и работим съвместно с властите. Приходите са бонуси за служителите, инвестиции в града и инвестиции в фирмата на стойност от 50%. Необходимите ни документи са свидетелство за регистрация и свидетелство за пререгистрация. Като ето тук е описана и документацията, какво е юридическото лице, какъв е правилника за вътрешния ред, лиценз от агенцията по вписванията, търговския регистър и разбира се ЕИКАТО, като има и списък с десетимата служители. Имаме много подробно счетоводство, което отчита общия оборот към еди коя си дата и автоматично пресмята колко са бонусите, колко е печалбата, колко е градския и съответно фирмения фонд. Тоест, ако се върнем на регистрирани автомобили и да речем сме регистрирали тук кола за 6000 долара, в счетоводството автоматично ще се види кое къде отива. Видиш ли? Мале, бая се постарал ми се струва. А, така. Еме как? Не, тук бизнес ли ще правим или ще си бараме мадат? Като тук имаме дори и списък с идеи, които могат да се реализират в бъдеще. Та това е презентацията. Найс. Nice. Да бая се постарал, така и опитваш се да ми го продадеш много, много адекватно. Хареса ми на мене. Вече имплементацията е по-сложната част. Да. Там трябва да се консултират с техническите лица. Дали е възможно да се случи. Няма проблеми. Тук в общината е сериозна работата. Няма ядове. Ще говорим с тях, ще видим какво става. Частия... Аз се загубих. Оле-ле. Чакай, че резко ми се прииска да ти скочи в скута. Случва се на най-добрите. Кой пак гърми, бе? Кой пак гърми? Тук нали има едно студио за актьори. Често има хора. Да. Се стрелят, такива екшен филми се снимат там често. О, да. Той е близо до имението. Аз там ги чувам понякога и съм такова мале. Лягам под масата. Не, те са хаосните, няма страшно. Да. Ма аз не бих се завъртал там около мовисета. Не си е работа. Те какви буквуци правят. Боливудските неща ги снимат там. Да. Трябва да се инвестира в киноиндустрията на Лос Кокос. О, да. Непременно трябва да се инвестира. Всеки един лев, буквално, мога да стане на 2 лева. Абсолютно да. Е така, много ми си иска мен е там телевизор, чето е да мога да си пусна приема нещо, така да си гледам новините, това онова. Нещо гъци, така да свири. Представяш ли си да се филмира предизборната кампания между Коко Тунджата и Винкела? Възможно е. И възможно вече, е. Вече си го представям как такова, Коко Тунджата посича Винкела с клавиатурата. Еми, ако се стигне до мач в клетка и там ще трябва да го бия, не е проблем. Ей, така сцена ще има, няма как. То не такъв е такъв селебрити боксинг матч. Да. Няма шанс никакъв. Тия мустаци, не знам. Да. Добре, Коко. Доста добра идея, хареса ми. Минах да ти го покажа това и естествено да оставя един малък подарък. Обичам малки подаръци. Чест ти удоволствие. Особено като са поне 5K USD. Добре, Коко. Бегам аз, че има някаква партия на Бахамата. Бахамата парти ли, бе? Ле, ще дойда. Таман да разходим гъцито после. Добре. Да, ало? Като яма. Звънявам. Да, съм полицей, като яма. Да. Бях при кмета. Към репа ли да идвам? Да, има господин, който сме го рисували и желая адвокат. Кажете му, че до една минута съм там. Окей, добре. Хернанте, стили си това? Да. Чести удоволствие. Какви са обвиненията към моят клиент? Колегите ще кажат техния случай. Обвиненията са бягство от полиция, разпространение на наркотични вещества и 4 пъти притежание на наркотични вещества. 4 пъти притежание на наркотични вещества, какво ще рече? Какво има в себе? На всеки 5 грама се пише една глоба, което значи, че на всеки следващ над 5 грама се пише още една. 6, бройки, 2, 11, 3. Тоест искате да ми кажете, господин полицай, че като изтупам 20 грама бело на нова година, съм 4 пъти губен. Да. Ох, мамо, добре. Лицето... За притежание, да. За притежание, лицето да. Криминално проявено ли е? Секунда, да. Криминално проявено, има профил в система. Сега ще ви кажа за какви работи обвинява. За кражба на МПС.
Кражба на МПС? Необвиняем. Да. Тежък рецидивист. Какви са наказанията, които законът предвижда в този случай, като има? 57 месеца, $5500 глоба и 3 точки от книжката, но тъй като той бягаше с джет, точките от книжката няма да ги гледаме. Така че 57 месеца и $5500 глоба. Бягал е с джет? Да, бягаше с джет. Бягал е с джет и вие не сте го разстреляли? Ами не, тъй като имахме лодка и не сметахме, че е нужно. Значи, да... Кой добре е. Аз казвам, че не съм бягал с джет. А с какво сте бягал, господина? С абсолютно нищо. Добре, разкажете ми ситуацията. Значи бях на едно басейнче и... Нали си... Само да питам, не ви усемни на семей и ние да сидим. О, не, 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 вие сте глухи, докато аз говоря с моят клиент. Логистически е по-лесно. Така, бил сте на басейнче, на парти предполагам. Да, нещо такова. На парти, да. На парти, където се забавлявате с други граждани. Така, да. Така, и където на партитата, нали сега, не е тайна, има, има от време на време кристалчета. О, ма това не е наркотик, както и да е, както и да е, слушам, така, били сте на партитата? Да, и нали, на тръгване излизам, качвам се в моят автомобил. Който е какъв? В смисъл? Автомобила ви, какъв е? Няма да ви отговоря на въпросите, тъй като и на нас не ни отговори. Окей, добре. Той просто не е запознат с марките и моделите. Той е отскоро в града. И тръгвам и виждам, че... Нали, господата полицаи ми пускат светлини, т.е. нали, да спро. Така. Спирам и директно ми изваждат пистолет и ми казват и да изляза от автомобила. С вдигнати ръце. И ме обвиняват в... Нали, разпространение на наркотични вещества. Така, господине, имам много важен въпрос за вас. Тъй като разбрахме, че тук става въпрос за 20 цигарки, нали така? 20 джойнчета. Да. Те за лична употреба ли бяха? Ами, до някъде да. Как така до някъде? Имате предвид, че изцяло са били за лична употреба, нали така? Вие си пушите. Да. Точно така. И сте били на партито, очаквали сте да пушите. А, имате предвид до някъде, защото трябва да дадете на вашите приятели, нали? Точно така. Направили сте партия. Така, разбирам. Добре, добре. На партито имаше някой, който не ви харесва особено, нали? Имаше някой, който не ви харесва, нали? Като човек ли имате предвид? Да, да, да. Някой ваш не се харесвате от университета с лицето на партито. Ами, може да се каже, да. Да, и той е от другото братство, което е straight edge братството и не харесва такива зелени. Такива работи, да. Да, да. И той е подал сигнал към полицията, че се случва това нещо, нали така, от злоба. Ами, не съм сигурен, може да е подал. Според мен със сигурност е подал. Имаше ли сигнал, господа? Имаше, да. Чакай. Пасти нос. Остави ме аз да говоря, пасти. Така, добре, нека да продължи. Слушам. Не, не, аз ви питам вас, да. Имаше ли сигнал за разпространение? Да, имаше сигнал. Окей, добре, добре. Така, и какво се случи след това, господине? Ами, аз, нали ви казах, спрях на сигналите и те просто ми насочиха оръжие. А честа с джета къде е? Аз се удричам, че съм бил с джета. Така, господине, ще ви го обясня така. Когато е вашата дума срещу думата на полицая, трябва да се съобразим с думата на полицая. Така че ако полицая казва, че е имало джет, няма смисъл да ми обяснявате, че не е имало джет. Този град работи така. Да. Ясно, но не е ли възможно някой друг да е бил с джет? Вижте сега, това е моята работа. Ако са ви хванали в джет с лодка, вие сте били с джет и няма сила на този свят, която да обясни нещо друго. Ама те мен не са ме хванали с джет. А как са те хванали? Реално джета беше... изгубихме за кратко видимост върху самия джет, но намерихме лицето, същите дрехи, същото описание. И джета беше паркиран около 20 метра, точно под място, на което го намерихме. Значи, може би за 30 секунди. Господин полицай, категорично и се заклевам, че това е така. Неговите приятели носят абсолютно същите дрехи и всичките са с тъмна коса. Да, но той имаше шапка, а никой от другите му приятели нямаше шапка.
Господин адвокат, може да прегледате техните доказателства? Те ми ги казват. Няма как да ги прегледам, разбирате ли? Защо така? Ще мога да ви... Да. Има добре, за... нека само да... Да, нека само да отложим до момента... В Twitter да я пуснете. В Twitter? Не, дай ще ви пратя на съобщение в телефона. Няма смисъл в Twitter снимки да снимки от играта на имейла. Не, пращам ви в телефона, няма смисъл. Да, то може в телефона. Да. Имаш ли други лица с него? Да, 4 лица реално, но фокусирахме неговия чет, на който имаше 2 лица. Едното слезе, аз останах при него и това беше времето, в което изгубихме видимост. Другото лице успя да избяга по водата. Върнахме се, паст откри господина и джет беше паркиран до него. Разбирам. А първото задържано лице къде е? Нямаме друго задържано лице, само това. Аз бях сам. Точно това е, че не е имало друг. Разбирам. Само да видя снимката. Още една ви праща. Ако нещо трябва да свалю шапката... Гюзекева, откажа нещо. Не. Лошото е, че снимката е изключително зумната и съм... И е отвъд всякакво съмнение, че това сте вие на снимката. Пасти, не имаше и други снимки? Не, тези са достатъчни. Те са отблизо и са с добра резолюция. Дори само по формата на брадата там, където е хванато малко повече ръбчето се вижда. Не може да се успори. Добре, господин полицай. В такъв случай аз съм склонен да ви предложа извънсъдебно споразумение. Добре. Това, което искаме е да се признае за виновен и чуем ви... Да, слушаме. Съгласен сте да предложите? Да, съгласен съм да предложите. Моят клиент ще се признае за виновен за това, че е бягал от вас. И ще подпише самопризнание за това, че е бягал от вас. Но, господин Катояма, смятам, че е редно обвиненията за разпространяване на наркотици да бъдат сведени, тъй като разпространението на наркотици е противозаконно само тогава, когато се извършва срещу заплащане. Лицето каза, че той не е разпространявал наркотици срещу заплащане, а просто е дал тревичка на своите приятели на партито на плажа. Смятам, че всички сме хора, всички правим грешки и това провинение ще служи като обица на ухото на господина. Той е очевидно млад, отскоро е в града и смятам, че правосъдието трябва да вземе това предвид. Както и смекчаващото вината обстоятелство, че той ще направи самопризнание за това, че е избягал от вас, което се доказа отвъд всякакво съмнение. Окей, моето контрапредложение е да го обвиним в бягството и в притежанието, но да му свалим разпространението, въпреки че в него беше намерена голяма сума пари и въпреки че той си призна, че е разменял наркотици за... Не знам дали той е прибирал пари, но имаше голяма сума пари. Предлагам ви да му махнем като обвинение разпространението. Остава притежанието и бягството. Което означава, че крайният резултат е? 42 месеца и 3000 долара глоба. Нека да ги направим 30 месеца заради неговите самопризнания и да не коментираме глобата. Окей, съгласен. Съгласен ли сте, господина? Принципно. Да, срещу самопризнание аз съм... вие в него питахте. Да. Господина? Да, съгласен. Добре. В такъв случай моята работа тук приключва, господа полицаи. Господине, моля да подпишете самопризнанията и да съдействате на служителите на реда. Когато излезете от Bowling Brook Penitentiary, изпратете ми един SMS, за да оправим моят адвокатски хонорар в размер на 5000. Реално вие сте извикан като служебен адвокат, така че с Рикардо трябва да се оправите за хонорара. Кой е Рикардо? От полицията ще ви дойде. Колегата за мен, той е от тръбарите. Хернантес. Да, той ако извикан като служебен, ще му се плати от щата. Да, ще ви се плати от щата дня от господин. Не разбирам, добре. В такъв случай ще се оправим с това малко от стази. Да, след малко ще имате транзакция, така че. Добре, много благодаря. Господине, пожелавам ви хубав успешен ден. Надявам се да сте доволен от моите услуги и да си вземете поука. Във всеки един момент можете да потърсите някой от моите високо квалифицирани психоложки, ако имате проблеми, за които искате да разговаряте с тях. Добре. Пожелавам успешен ден. Довиждане, господа полицаи. Довиждане. Аз очаквам много важно обаждане сега. Дадох ви документи, така че... Много ми харесва да бъда адвокат, когато на случая не е Рикос Уайлдър. Защо? Що за въпрос?
Той човек Рикус няма... Рикус е добър полицай. Да, бе, да. Рикус е най-потният полицай. Най-потният полицай. И изпитва така... такова презрение към човечеството. Така мизантропия. Значи, този човек не може да си кажа две приказки. Със всеки друг може да се разбира. Той, като ме види направо, му побелява косата, разбираш ли? Много потен. Разбирам, разбирам. Много не ме харесва. Той е високо поставен полицай, не знам. Знам, че е труп. Знам, да си върши работа. Знае, знае. Дай, бе, тук ще изляза за, за теб по-лесно. Благодаря. Но и аз много благодаря. Лека успешна вечер. Благодаря и на вас. Айде, старши, изядохме ги! Изядохме ги! Смъкнахме му буквално половината чат. Половината от всичко. Добър ден. Йо, what's up, homie? 12 без 15. Точно така. Точен като часовник. Да. Ще купуваш нашия, а? Точно така. 172. Добре, значи ще се как го правим. Така 172 000 подготвени в куфърчета. Тези куфърчета... Няма как. Ще бъде в багажа. А, може, окей, да, ста. Тези куфърчета ще бъдат оставени в багажника на кола, която кола ще се намира на локация, която ще ти изпрати аз. Окей, добре. Или някой от хората ми. А... За целта обаче ми трябва едно любимо число. 26. Разбрано. Очакваме точни неща. Ще бъда сам. Е. Дочуване. Дали ме скамват 170к? Ало, Антони? А какво става? Само хубави работи при тебе. Лоши работи. Какво, какво? Само лоши работи стават. Защо така? Абе, аз да те питам един правен въпрос така. Слушам те. Речем, че е станало, такова, как се казваше. Рутинна проверка е станала. Така. И моят приятел, в който съм се вложил в колата, се оказал, че е под издирване. Така. Така, и те го фашат него, аз като не съм направил нищо, от и мен ме закарат към килитите, ме задържат и ме арестуват. Много интересен въпрос ми задаваш. Опасявам се, че не мога да ти отговоря. А, значи имат право или нямат право такива работи да правят? А, имат, могат да правят каквото се искат. Дева. Въпросът е дали има обвинения към тебе. Имах и 3 пистолета в мене. Значи си се оказал на грешното място в грешния момент. Да, точно. Набиха ми го яко в газа. И малко и наркотици имах и... Ай. Това е притежание, притежание, да. Тегава работа, но... Просто съдействай, казвай... Признай се за виновен за нещата, които трябва да се признаеш. Това аз не се признава за виновен, те са в мене. Не са били в мене. Съжалявам, мал шанс е това. Това беше бързо. То това е на Лин. Не. Ячайте вие на Лин локацията в такъв случай. Защото това наистина може да е бахти глича. Това е много странно. Мисля, че локациите са миг съпнати. Не очаквах да дойдеш оттам. Много е сложно да ти го обясня. Локацията се беше оплела и ми я даде в палето. Ужас. Лео, радвам се, че ви намери. И аз се радвам, че ви намерих. Само да провериш. Не проверяваме тук. След като тръгнем, проверим. Ако нещата не са точни, просто ще ти изтрием номер. 182, нали така? Точно така. Точни сметки, добри приятели. Айде, хомус. Кога да очаквам обаждане? Обаждане не. Локация, след това обаждане за проверка на стоката. Окей. Колите. Може ли да са ме скъмнали? Ще разберем. 100% много с... Виж са! Това е полезен опит. Знаете ли с какво калашника е по-хубав от 4 куфара пари? Един слот, точно така.
Това пак е детската площадка. Ще сега да намерим другата. Може би пак е най-горната. Grape seed, окей. Ало. Отцепко ми. А, на локацията съм. Ти си там, окей, добре, значи не да те застрелят снайперите. Какво? Викам, ти си там, потвърждаваш да не те застрелят някакви снайпери. Да, аз съм. Добре, трябва да бъркнеш в един кафяв контейнер. Кафяв контейнер, аха, виждам го, да. Отваряш вътре, те чакам стоката. Чакам потвърждение и затварям. Една секунда. Рова в кофата, нали така? Отваряш капака и бъркаш. Момент, че рова в кофата. Да, потвърждавам. Всичко в мене. Добре, искаш да видиш дата, кога ти се обаря пак. И кога звъна тогава. Обаждай ми се, когато прецениш мене. Тези неща не са ми спешни, но са добре дошли. Окей, добре. Чест ти удоволствие, до скоро. Съжалявам, чат, обаче такава оферта не се отказва. Значи, тъй като не съм запознат много с тук как стават някои неща все още в този сервер, исках да направя две неща. Първо, да купя най-скъпото нещо, което има, за да се убеди, че съм сериозен. И второ, да не купувам повече от едно нещо, така че ако ме скамне, да не ме увътри прекалено много. По принцип, моите имена са Ниам Кортезе, но предпочитам да съм по-известен като Бимбо. Значи искам да ти кажа, че господин Пърпъл не дискриминира Бимбота и Химбота, обича ги всички по-равно. Аз исках да говорим, че имам идея да създадем технология за нов наркотик, ако би могло да е възможно в града. Защо просто не печем крокодил? Ами, не знам. Аз предпочитам на друго ниво да... На какво ниво? Да работиме. На бяло ниво? Ами, точно така. Аз много харесвам бялото ниво. Малък така, колко върви. Най-добрият се клас. И на мен доста ми допада тази клас. Сега като се воза, доста добре воза. Ай тук. От покрива на колата трябва. Тук ще е трудно. Много любимо място ми е това. Доста е красиво тук. Да, искаш да говорим за Бело Белисимо, потресенето, да. Шмарканто. В Италия ме учиха да чекам елегантно. Тук е много внимателно. Не знам дали ще бъде възможно да измислим технология за бялото, за преработка, за отглеждане на растенията като цяло. И имам някакви отделени финанси за това. Дали ще бъде възможно по някакъв начин да се осъществят нашите желания? Ами, так, как да ти обясня, че не зависи от мен? Шиптарите държат бялото. И шиптарите държат бялото от как се сещаме. Така че трябва да се говори с тях. Това е, че вие сте човека с връзките. И вас повече мога да ви послушат. Значи, Бимбо, обяснявам ти го така, аз работя по въпроса от около един месец. Работя по въпроса от около един месец. И правя всичко по силите си, защото... Мене това ми е страст бялото, разбираш ли? Страст си. Ми, по принцип... И аз ще... Изпитвам удоволствие да... Да се уважиш от мен. Да разпространявам този вид наркотик. Добре, Бимбо, никой до сега не ме е търсил за такова нещо. Виж, ако това нещо ми изпадне, ще видя дали мога да го направя с теб. Ако нямам изрична забрана да го направя с теб, ще го направя сам, но ти ще ми бъдеш дебелака. Ще ти изпращам момченца или ти ще си намериш момченца. По принцип аз съм си намерил момченца и за зелените хращита и за близалките. Разбирам. Това е хубаво. Винаги трябва да имам момченца. А плащаш ли на куки? Не. По принцип до сега не са ни хващали. Аз плащам винаги на куките и като не са моите куки, им пращам SMS, че навън времето е синьо. Ага. Да.
по принцип, аз гледам така да вършим нещата, че да нямаме много пречки с куките. Да, това е най-добрият вариант. Макар че понякога е готино да имаш пречки с куките, създаваш неочаквани контакти. Да, но предпочитам да съм по-така в сенките. Да, това винаги е добър вариант. И аз сама не ми се получава, Дева. Някакви хора ме срещат, искат ми телефона, нали, заприказвам се нещо. Давам им телефона и те ми казват, няма нужда да казваш кой си, направо ми се повръща. Не ми се отдава да се скатавам. Магнит за хора. Ми, по принцип, много вашите контакти са много разпространявани от бургершота. Специално и на мен много ми казват, ама защо? Защо бургершота разпространяват моят телефон? Нямам никаква идея. По принцип, някои от тях според мен са и метафизици. Възможно е, ама те май са по-скоро фенове, защото съм чувал, че говорят хубави неща за мен. Това в този град е нетипично. Другия въпрос, по който искам да говорим, е дали мога по някакъв начин да се интегрирам в твоя бизнес. Имам предвид там, доколкото разбрах, си имал някакви шофьори. Този Наско Илиев. Да, но той Наско го изгоди. Той, знам, но той доста вътрешна информация издава. Човек, Наско Илиев издава, как да ти обясни, информация, която няма. Аз съм чувал каква информация издава. Естествено, част от информацията има, ма тя не е тайна и не е лоша, не е инкриминираща по никакъв начин. Но има работи, които говори, дето няма как да знае. И това също са доста така пикантни неща. Да, той активен ли? Ами нямам идея. По принцип съм описал SMS и обаче аз доста го хванах и го натиснах в него, защото продаваше локацията за джонките. За преработката я продаваше на главна банка, седеше по цял ден и пита за всякакви хора. И аз два или три пъти минавам, преобличам се, аз принципно съм много близък с лилавите. Чай малко. За колко е продава локацията? Много на ефтино, много на дребно продаваше, нещо от сорта на 10 бона. Е добре, 10 бона, продаваш локацията, взимаш 10 бона, хората отидат да жужат. Колко пари изкарваш от... Мария Хуанита на ден. Ами, по принцип... До колко си стигал? О, преди съм стигал до 30 бона на ден. Тоест, ако продадеш 4 пъти локацията за един ден си напред, без да се занимаваш с робския труд. Да, но целта на хората, които държат локацията е да е колкото се може по-малко разпространена. Кой държи локацията в момента? PTK Boss ли? Точно така. Още ли се гърмат нос с масовете? Нямам никаква идея. По принцип аз с Балс много се разбирам покрай това, че аз живея на гров. И не ми издават много външни, такава вътрешна информация, обаче са ме викали така за помощ. Примерно да като са двама на локацията да ходя да ги пада или нещо такова. Разбрахте. Я те питам, по принцип, тези момчета с какъв арсенал боравят в момента? Дребни работи, юзите, макове, такива. О, едно от момчета има калашник от тях. Калашник е добър ли по принцип? О, нямам никаква идея. Не се занимавам с такива работи по принцип. Разбирам. А те по тази локация носят ли го този калашник? Не знам. По принцип много се навъртат по Grove Street с този калашник. Те там и с лузите и с Mac 10-ки се навъртат много. Не знам защо. А добре, не е ли възможно някой да ги тупне и да им ги вземе? Точно затова казвам, че не знам защо. Дори пистолет не е много препоръчително да се носи така на защави за нещо. Аз дори нямам разрешително, никога не съм имал, никога няма да имам. Аз имам само един пистолет, е така колкото за в крайен случай. По принцип не обичам да използвам пистолет аз. Има лойка, да. Всичко е думи, ако не стане с думи, просто предпочитам да отстъпя. Ти изповядваш моята философия. Искам да те питам, ти на кристали жужиш ли? Не. Не. Искаш ли да започнеш да жужиш на кристали? Ами, ако имам спокойствие, да. Ако имаш спокойствие, добре. Имам въпрос за тебе. Ти каза, че имаш момченца. Тия момченца, лоялен ли си към тях или не ти пука много много хваста с тях? Ами, по принцип, ако почнем да работя така, да кажа за теб,
ще желая поне едно, поне едното от тях да, да, да дойде с мен, защото е много, много готино момче. Много честно, много... Ами... За сега едно, защото то ми е, то ми е най-близко. Добре. То е от мен, с мен от началото. Ево, добре, няма проблем. Сега, искам утре в 22 часа да дойдеш в Playboy Mansion-а. Вземи това момченце, ако искаш да вземеш някой друг с него, ела също. Искам да се... Дано да е в града, че от 2-3 дена не е, не е кацал с самолет, че мисля, че в България някаква работа има. Ах, майко, тая гадна държава. Ела, ела сам или с него, няма значение, в 22 часа. И ще поговорим с моите момченца. И ако моите момченца стигна до консенсуса, че им се жужи, ще те взема на работа и ще ги менторстваш. Yes. Но относно бялото, ако успеем да, да спечелим нещо, и то точно технология за бялото, значи, виж, нещото, ще съм много доволен. Нещото, което аз основно искам, е бяло, за да го продавам в дискотеката, защото няма дискотека, която не продава нещо по-силно от Red Bull, нали сеш? Да. Първо, и второ, за мене си. И аз, аз по принцип искам да съм човек, който е, да съм единствен човек. И основно от това да си изкарвам прехраната, така да кажа, защото аз съм израснал в бедно семейство и не съм имал възможността да видя хубаво. И аз ще не го виждам хубаво. Да. Ами, хубавото човек обикновено сам си го прави. Ами, правя каквото мога. Повярвай ми, разбирам, почти разбирам. Постоянно седа на локации, търся хора, гледам да им спечеля вниманието по някакъв начин, за да мога да се изкарват някакви пари, с които да се оцелява. Да, абсолютно те разбирам. Винаги си добре дошъл при нас. Единственото, което искаме да разбера, дали моите момчета искат да се занимават с това нещо. Защото yes. Марата, тя е храстче, билка, тя не е, не е някаква синтетика. Исках да те попитам, ти отчиташ ли на някого? Не. И това е също един от законите ми. Да, да се постарая максимално да избягвам такива отчитанки и такива работи. Но сега ако е... Ще има отчитанки. Ами, там нямам избор, ама там поне ще има доста хора, с които може да се прикриеме, предполагам. Не само имаш алиби, имаш приятели, и аз съм адвокат, аз съм гръб. Аха. Варзали сме гащите. Това, това е доста... Ма така се прави, да, виж, така се чин. Прави. Еми да, аз до сега съм виждал само с махленци, които да си нямат халхабер даже и да си напишете името. Там е обаче това, пък, работата. Верни момчета, верни момчета. Да, това е хубаво. Добре, айде да те карам, защото аз трябва да си направя задачките, вече стана 12.30. А, също. Ме подсети с тия задачки. Случайно си търсите нещо, експлозиви, барут, сиара, химикали. А, така. Я чай с вънния телефон. В огромни количества мога да ви предоставям почти всеки ден. Добре, това ще говорим утре, като дойдеш. Трябва ми. Yes. Ти миньор ли си? Не. Чистач на басейни съм. Е, че чистач на басейни добива ли такива работи? Да, аха. Ясно, добре. Утре ще ги говорим тая работа. 22 часа, нали така? Ами, да. Е, топки, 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 е, е, топките, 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 е, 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 е